Няма трак на Diablo. Еба. Там. Защото ни е със лагин. Няма ли? Да, някой пъкил са. Някой малко е. Знаеш, може би трябва да спра да изчакаме другия меч да пъкил. Да не стрима толкова. Ще ме е. Спред той да се бяскам. Какъв лак имам аз да се бя. Ех, може. Голова. Лагнула. Это... Вижу 110. Так, то пьетло. А снимать себе талиги. Няма да ги си... Ти пана, много си. Няма ли? Това е сигурно ще лапна ли? Колко хубаво ста мислиш? Айде! Айде, що мислиш? Как?